И добре дошли, в момента се возим на лифт. Може да видите, може да гледате как ще излетим! Ето излетаме! Излетаме! Вижте! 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 Къде си виж? Ехо! Вижте! Това ми се чините му има. Госпожо, виж! Виж кой е готино тази? Дай се закачи мини! Ето вижте! Юпи! Юпи! Тудув! Това като минава тук, където са снатките и труса. Ето на лифта сме! На лифта сме! Виж, добре ли си, мамо? Кой са му котинци? Баба, виж! Гледай напред, тати. Баба, виж! Ай, сега пак. Тудув! А сега се изкачваме още по-нагоре, бабо. И кой са му котинци? Огледай напред, тати. Искаш ли да дойдеш при мен? Няма, остави, ние закачим. Аз не мога. Трябва да слиза. Да, не се чуда. Ами колко сме нависла. Качваме се по-нависоко. Тудув! Колко време ще се возим? Дай си, ми няма, тя ме е отправила. Той нали снима? Дай с моя телефон. Я се наведете и се направим едно село. Виждаме ли се всички? Ето вижте! Виж, има и празни. Вижте, Вижте колко сме нависоко, баба, виж! Виж скиорите къде се пускат, виждате ли? А ние колко? Ето ги скиорите, баба, виж! Ние колко сме? Чакай, той е отдолу да е пистата ли бе? Да. В момента се возим на лифта. Бабо. ние сме нависоко. Виж! Ето ги другите лифтове. Ето и сега и ние се скачваме по-нависоко. Хори, покажи се. Мими. Виж тук пистата пресича пъти. Чакай да снимам скиорите. Тук помните ли деца качвахме, ако видяхме кабинката, дето вървеше? Чакай, че аз съм направила. Какво се направила? Не си снимала ли? Ценко. Чакай да гледам сега, какво? Ето ги, бабо, другите лифтове. Виж ние колко сме нависоко. Ето като приближа. Мама и госпожата ще го гледа. Госпожо, виж! Обаче тук няма писта, тук само пешата са варяли. Ето сега ще се изкачим още по-нависоко. Ей, там ще се изкачим. Къде бе? Там, където е този лифт. Ето. Хоп. Не се скачи много. Чакай, не бе. Пак се че наглегли. Вижте! Господ. Бабо, виж! Тук сме бая. Има бая височко.
Ами ако спра долу